Тук правим автоматични врати с копче. Тук вижте как се отваря и как се затваря пак. Това е на Iveco Daily, пак с дистанционно. Ето вижте как пак се затваря от дистанционното. Това е на Iveco. Правим всички модели, бусови, микробуси, автоматична врата, странична. Това е една, това е моторчето, който иска да се обади на номера, който ще кача в YouTube.